И така, здравейте хора, аз съм Роберто Гейминг и с мен е Алекс Хакер БГ. Днес ще откриваме нов сървър, който ще се казва Пакта. Там няма да има лиготии, ще оцеляваме много разумно и ще може да снимаме с други хора, не само с мен. И както виждате, вече имам нова снимка на... Да, това е името, бе. Говори да, какво толкова? Не бе, искам да играем в Урал, дето си да е 6-6-6, може да се спаднем някъде. Просто искам да видя къде ще се спаднем. Ето ще играем 6-6-6. Не бе, чакай, 6-6-6. Така старахваме Пакта. Нали си изключваш чудовищата, защото не обичам да огладнявам? Не съм. Ще ги изключиме. А ти свързан ли си? Чакай, че аз не съм свързан. Аз... Ти го... също не съм. Чакай сега. Аре, стига бъгва клип. Че се върна като се свързан. По World. Има планина. Виж как нацелвам, бе. Включи клипа. И сега Пакта вече сега ще го открием. Чай само да направя такова. Платформичка. Мога да ти бъгне за малко, защото влизам. Нищо, аз сега ще направя платформата. Така, айде аз качвам на едното и ще открием Пакта. Е там на планината. Защо винаги се отправи откриването с дърво? С какво като нямаме камък? А то нали трябва да е по-отно. Може и с дърт да го направиш. Като влезне, ще се... Ето, пичовече, ще открием Пакта, гледай нагоре, бе. И това ще е Пакта и всички ще играем тук. Много мои приятели, като Orange Bomato, Алекс Хакер БГ, който съм аз. Коко Плей и много други известни ютубъри. И аз, разбира се, Роберто Гейминг, ако не съм се казал. Един е известен, другия не. Да, ама и все пак нищо. Ти събирай дърво, аз имам две да ти дам, чакай. Аз отивам да разгледам хоризонта към планината. Ако ще живеем в планината по-късно. Да. Ето ти дървото, вземи го, аз тръгвам натам. Пред тебе. Мерси, аз го взех. Сега да убия някаква овца. Мрима. Не искам да... нещо умира. Аз убивам овца. Без меч. Аре, мрима. Да ти помогна. Обещавам, че няма да се пцуваме. Няма да пцуваме в този сървър. Няма да има глупости. Обе, кактус. Аре, мрима. Колко ти даде? 2. Една вълна. Една или две? Една вълна и 2 храна. Две месо. Аз замарих тук некъде. Извърчета. Ти да се цупна, бе. Водата е ледена. Ръстим към планината. Цупни се. Аре да ни е входа някакъв. Ти ще обираш ли вълната и храната? Аре, ще ти дам всичко на тебе, ти си по-отговорен. Ела вземи, бе. Алекс, не тук, ела вземи за малко. Нали да живеем в планината? Добре, ела вземи. Мерси. Мисо. Ще за малко такова дърво да събера. На колко сезона ще е Пакта? Доста. Аз ще търся пещери. Не дей, бе, копай навътре. Ще се сгубиме. Тук има нещо като стълби. Къде, бе? Дето водят нагоре към планината и му виж целия World. Ще ме видиш. Видях, да. Рец. Аре, качи се, идвай долу. Така доста луксозно, бе. Има водопад. Вече аз имам крафтинг. Ти нали не си прел? Не съм. Овца! 2 овци! Чакай! 4 овци! Чакай, сега ще дойда с меч. Не ги убивай с ръка. 4 овци! Не ги убивай с ръка. 2... 5 овци! Не ги убивай с ръка. 6 овци! Браво е! Сега ми казваш, че са 7. Не, 6 са. Тук се спирам. Да ги убия. Спирам се. 6 овци. Абе, тази сива ли? Да ги убия, бе, брат. Верно има тук като стобе, се някой ги е копал. Трепи. Имаш ли меч? Да, бе, аз съм си направил. Трепи, бе. Дай другите. Ги тук долу. Тук още една. Виж колко са много тук. Аре, мрима. Виж колко са много там долу. Ти ли за храната? Не. Трепия.
Кол! Идвай с кирка. Аз нямам кирка. Бързо върни се до базата да се направиш. Не, ако искаш, аре тук живеем. Тук е доста хубаво. Добре, ама вземи крафтинга, той е там в базата. 5 са и при тебе 2-7. Вълни имаме. Не, аз имам една. Не. Ох, извинявай. Мале, взем 4 сърца, бе. Аз имам 5. Имаме за крафтинга, 2 легла. Долу е. Чакай, слезни. А сега ще убил прасетата. Прасетата на мезетата. Включва си ги чудовищата. Да, знам. И това също. Аз съм първи лево, брат. Трепане на овци. Да, бе, трепаш ли? Я ми да ти ядете мите на овците. Не на кокошките. То си с червени очи, бе, съм си злодей. Сега съм такъв. Значи, бе, брат, овче да е. И още 4. Ого, трябва ми още едно. Моля да ги изключиш, да още ще огънявам. Чакай, ама трябва да ги пусна, аз събирам храна в момента. Ето имаме. Да. Ако искаш ги изключи, ресета. Дай. Дай, че огънях доста. Чакай, къде ни е пещерата, брат? Вече съм -2. Дето няма се нахраниш така. Брат, изгубих крафтинга. Нищо. Каре. Абе, аре да живеем на там. Не ми се живее на планина. Не, аре на Жапонина. Там горе ли? Да, Пак ли да се върнем горе? Аре, изключи първо дължите. И сървъра е мой, защото Алекс не всеки ден ще може да играе. Все пак и аз ще откривам нови неща. Грешка, профил е. Как ни е тук, бе? Дисконектната е, защо? Не знам. Аре, влезни пак. Ей, пичо, аз се кача той докато Алекс влезне. 7 минути снимаме вече. Имаш ли кирка? Куриц. Не птуя, нали това обещах на хората? Ари, зарежди. Всички руди тогава ще са при мене, щом при тебе ще е вълната. Чули? Горе съм на планината. Горе си. Бат, не ми лагвай като влизаш. Горе на черешата. Ай, го крафтинга, бе. Аз го навесех. Аз ще го взема. Вземи го, аз ще събирам всичките руди тогава. Крафтинга изчезна. Не, ето го. Ще не мога го взема, бе. Ето го. Бати, щупи го, изчезна. И после пак се появи. Да, бе, знам, то така има някакви бълъги. Абе, тичам и умирам. Ти си бъгове, бате. Верно ли, бе? Да, бе. Кравичка. Я дай да убия, аз Трябва да я имам. оттрепаш, бе. Чакай, къде? Али, така е доста разнообразно. Къде? Ето я, видях. Те са две, не една. Така е доста разнообразно. Не Е знам. готино да живееш. Ние нема сме в планината. 3 са, бе, брат. Как така, бе? Като при една овцата ситуация. 3, 4. Аз станаха 5. Ари, аз съм на реката, малата. Моля, няма как се кача. Ужас. Не, ще гледам се, бе. О, Денис! Помощ, бе, във водата си. И там отсреща има още кол. Чакай да го обера с кирката. С каква си, издървана или каменна? Не се си направя камената, ми остия някъде крафта. Аз го взех. Не, още ми го е тук, аз копая в него. Ето тук да ни е за първоначално бараката, искаш ли? Къде аз копая? Пред дървото. Виждаш ли ме тук? Да, бе, ево. Ела тук. Абе, аз го служих тука. Чакай, имам 15. Ще ми стигнат за всички инструменти и за печка дори. Чай, дай ще си я взема. Пак изчезна. Къде си, бе? Певно изчезна. В тебе ли е сега? Обе. В тебе, бе. Как и боговете, бате? Чупа го, изчезва. Чупа го, изчезва. И ти идвай тук. Служи го е тук за сега. Много е тъмно, бате. Дай идвай, бе. Тук ще имаме факли. Добре, ще имам да си събера малко камък. Добре, тук става. Аз вече имам бутуши. И бутуши.
Видя ли какви? Кожени. Да. Цървули се викат. Цървули. Ти купаш ли, бе? Добре, брата, ще не видим, бе. Пусни Always Day. Да, ще го пускам, за не съм хакер. Да имахме още една вълна. Ама имаме и за 3 легла, имаме за 2 легла. За 2 легла ни трябва 6. Ние колко имаме? Ние имаме 5. Как 5, бе? Нали ти дадох една вълна от 9, бе? 5 са при мене. И една... Така по-става. Какво, 6 ли са? Не, така по-става да е светло. Добре, ще си направя на каменни кирк. Ще събера още малко камъни за каменен меч. Аз имам 19-20 кол. Не, стига ми събере как камък. Така, мерси. Може да вземеш само 5 камък и си правиш и с двете. Кокошки! На коля. Ама аз събирам храната в мене, дали знаеш? Лабе. Аз имам храната. Дай ми храната. Добре. Аре бе, изхвърли се. Като за първи път започваме ли с добро начало? Ето ти. Имам 2 кокошки. Към ми е много тъмно. Охо, още кокошки. Убий ги, ми давай храната и слагай в печката храната, защото аз почвам с кокошото. Защото е най-малко. Колко кол ни трябва? Ще сложат 5. 3, бе, базикам се. Ще сложат 3, ще пека всичко. Я да направим едно легло. Да, при 2, бе, имаме 6 вълна, бе. Дай ми вълната просто. Дай ми всичката вълна. И напред. Верно мога да направим 2. Виж, 5, 3. Знам, Как че така, можем. бе? Можем, защото аз ти дадох една сива. Да, бе. Бъде! Що лефна, бе? Не съм лефнал. Лефна! Брат, ти нещо на ума ли ме правиш? Нема ги луата! Я лефни. Бързо. Не мога. Дисконектнате. Ема защо? И сега, ако изчезна едното легло и си ебем. Wi-Fi ми се е прецакал. И пичове се върна като... Ето пичове, той ще джойна, ние изпекохме храната вече. Почти. Гати! Само Не малко. казвам къв интернет. Леко ми бъгна сега. Да, нали влизнах. Ама ми се оправиме. Много бързо. Въпросът ми е къде си. Леглата къде са сега? Здравей. Не, бе. Вземи половината сърца. Сега къде са двете легла, бе? Нема ги. Не, още не съм ги създал. Вълната е в мене, спокойно. Вълната е в мене. Не се страхувай. Да не стане GG. Ето тук случи другата. До печката. Да му е топло. Да му е топло на човек. Пусам на това легло. Аз съм на това, да бе. спиме, бе. Пусам аз на това, исках да се легна. Аре, спиме. Аз легнах вече. За какво, бе? Да ги преместя, ето пак. What the fuck? Опа, извинявам се, What че... the fuck? Леглото е наполовина. Пък не учи. Че замръдни се, бе. Адак за малко. Мръдни се. Ако щом ги цъкнах. Това да не е нощно шкафче. Абе, дай да направя нощно шкафче, бе. Абе, мръдни се са. Мръдни се, аз реших. Вземи ги тези 2 легла. Сега ще направим с тези за легла. О, леле, това легло ми се деше от краката. Най-седне е ден. Така, имам си кирчица. Къде тръгна да бъхтиш ли? Не, как да бъхта, бе. Да бъхтиш. Там има един кол. Я го вземи, че мен ми трябва. Ти го взема. И това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако е така, оценете, абонирайте се и